Основната причина при първоначалния оглед, който в момента колегите са на обекта, е скъсване на твърдоподемните въжета. На кабината, които по първоначалния визуален контакт, проверка, които са направили колегите, е обект най-вероятно поради некачествен ремонт. Въжетата са не са били съосно към ролките, в които са въртели и са търкали в двата края на ролката и това е довело до износването на въжетата. Друг е въпроса, защо клиновите, които са предвидени за да заклинят кабината в случай на скъсване, не са сработили, но в момента не може да си каже, тъй като самата кабина е размазана в шахтата и трябва да се извади с лебедка, за да може да се види какво точно се е случило. Тежък случай, най-тежкият случай, който е ми от последните години. И продължение на разговора, който с вас имаме от много време. Всичките проблеми, които имаме в сектора. Многократно сме алармирали за проблемите, които имаме. Имаме няколко законови предложения, които искаме да променим нормативната база, с които да може да затегнем режима. За съжаление, не беше обърнато внимание на нашите предложения до сега. Надявам се, че сега, за съжаление, след този случай, всички писмени предложения, които сме дали за промяна в нормативната база, която изключително ни ограничава в нашата работа и води и до този инцидент, ще бъдат коригирани. Надзорната фирма, която извършва технически надзор на този конкретен асансьор, прави надзор на 12 000 асансьора. Повече от 12 000 асансьора, 6 човека. На тази фирма сме съставили 11 страници протокол от нередности. В момента не може да го цитираме, тъй като това е молба на колегите от следствието. Има съставени в последните месеци 15 акта за нарушения. От всякакво естество, водещи до нарушена проследимост на процесите, липса на персонал и всичко останало. Това е тежък проблем, многократно алармираме. Няма как един инспектор да проверява 2-3. Имайте предвид, че това не е една от фирмите с най-много съоръжения. Имаме фирма, която един инспектор на 76 години проверява 5200 асансьора. Законово ние не може да ги ограничим. Няма законово ограничение на един инспектор или на един техник колко съоръжения трябва да проверява или ремонтира. Едно от нашите предложения е и в тази посока. Ограничаване на броя на съоръженията. Няма безопасност, ако на 34 минути за 34 минути трябва да се извърши една проверка на един асансьор, при условие, че нито един ден в годината не трябва да се почива. Това е невъзможно. Некачествен ремонт, казвате, кога е правен този некачествен ремонт? Документите в момента са в колегите в следствието. Там са описани. Те първо искат да ги разгледат. След това ще може да дадем точна информация кога, къде, какво е станало и кой точно го е правил ремонт. Приливане на един и същ персонал през 10 фирми. За да избегнат регистрации по ДДС, ние имаме при нас, но не може да ги спрем, тъй като нямаме такова нормативно изискване, по 6, 7, 8 фирми с един и същи персонал. Как могат да бъдат на 5-6 места едновременно? Сами се сетете. Никак. Най-тежкият проблем. Абсолютната безсмисленост на нашата работа. В момента, в който ние отнемем един лиценз на една фирма, на следващия ден тя идва с нов пакет документи и ако всичко е наред, ние не може да откажем.